Здравейте, прекрасни приятели! Днес искам да повдигна една тема, защо получавам паник атаки. Много познати приятели имам около себе си, които имат паник атаки и които, разбира се, вече са взели нужните мерки, но повечето от вас изпитват страхотни проблеми и се чувстват много зле. Тъй като преди повече от 10 години аз съм била на същия хал и на същото дередже, мога да си представя човек, който има паник атаки, как се чувства. Затова правя това видео, за да може този, който има такъв проблем, първо да помисли върху нещата, да се върне, да върне малко лентата назад, да види какво се е случило в миналото и много смело да преодолее този проблем, защото той наистина съсипва по някой път живота, стандарта и човек се чувства наистина, ама много зле. Наистина много зле. И така, паник атаки се получават първо, когато прецакваш себе си. Тоест, ти слагаш всички други преди тебе. Моля те, провери къде прецакваш себе си и кой слагаш преди себе си. И сложи себе си на първо място. Твоите нужди, твоите мечти, твоите желания. Сложи просто себе си номер 1. Другото много важно нещо, което е свързано с паник атаките, според моя опит, който имам над 10 години вече, мога да кажа, че основната причина да се получат е стрес. Ама много силен. Изключително силен стрес, който сте преживяли в миналото. Помислете този стрес, кога е бил най-силен и минете още веднъж, легнете тази вечер в кревата и се замислете кога сте имали много силен стрес. Преодолейте го, този стрес, още веднъж, като го преживеете отново. Примерно, при мен идват жени, които имат паник атаки и проблем с полети, с самолет. Тоест, те са преживяли този стрес много преди да получат тази паник атака. Тази паник атака, реално тя вече е крайната нужда и форма на тялото да каже спри, стоп, спри и се осъзнай. И не върви срещу себе си, защото ти си най-важен и защото твоя живот е най-важен. Това, което препоръчвам, след като направите тези двете неща, първо да изберете себе си преди всички, да видите къде се прецаквате и второ да видите кой е този стрес, който сте го преживяли и който все още седи в главата ви. Третото основно нещо, то е спомагателна патерица, но без него смятам, че не може, защото другия вариант, който са антидепресантите и лекарствата, които по никакъв начин няма да могат да ви помогнат да излезнете от този омагьосан кръг. Това е, ето показвам го, това е Relaxiful. Той съдържа едни от най-добрите български билки. 100 пъти е по-силен от глок валериан и ментата, която смятам, че вече почти не помага и действа точно срещу паник атаки. Когато тръгнат паник атаките, те обикновено тръгват по едно и също време през деня, примерно в 10 часа точно ви става супер зле, или в 12 часа. Това показва, че вие нямате проблем, примерно сърцебиене, нямате проблем с сърце, а имате проблем с паник атак. И тогава взимате 30 капки, накапвате ги в 2 пръста вода, изпивате го и изчаквате да видите резултат. Резултата, който трябва да дойде от тези капки на Relaxiful, е да ви отпусне тялото и да успокои ума, който действа като маймуна и не може да си намери място от мисли и от проблеми. Така че горещо ви препоръчвам тези 3 неща да ги направите, с които наистина ще се облегчите живота и ще си помогнете да излезнете от този ад и от този омагьосан кръг. Това беше от мене. Прекрасен усмихнат ден ви желая и бъдете здрави. Чао, до скоро!